Добър вечер на всички, които имат привилегията да бъдат в свободна зона с мен, Георги Коритаров. Ако трябва да използвам началото от прословутата реч на Мартин Лутър Кинг, която започваше с "Имам една мечта", мога да ви кажа, че и аз имам една мечта и това е мечтата ми България да бъде демократична, плуралистична, мислеща и правова държава. Разбира се, когато казваме държава, имаме предвид нейните граждани, защото държавите се правят от гражданите. И за да илюстрирам тезата и контратезата на това, което ще ви предложа като дискусия, искам да започна с едно припомняне, като ще се върна към един документ, който ви показахме. Нека да го видим. От архива на българските железници и пристанища. Вижте го добре. Ще ви го прочета пак. С настоящето удостоверяваме, че цената на билетите за двата специални влака, с които се превозиха, забележете минало време, превозиха на 25 март тази година, а годината е 43-та, 13 октомври, 1748 възрастни и 197 деца от 4 до 10 годишна възраст от еврейски произход от Скопие до Треблинка и на 28 март същата година 1797 възрастни и 395 деца от 4 до 10 години от еврейски произход възлиза на 7 милиона 144 хиляди 317 лева. Тези влакове бяха пуснати, обърнете също внимание, минало време, действието се е случило, по искане на Комисарството за еврейските въпроси, което изплати стойността на тези два влака с чекове на стойност 4 милиона 827 хиляди 395 лева от 23 март 1943 година, чек на стойност 2 милиона лева от 29 март същата година и чек на стойност 316 хиляди 922 лева от 13 октомври, пак 1943 година. Настоящето се дава на Комисарството за еврейските въпроси, за да им послужи като оправдателен документ. Разбира се, става дума за оправдателен финансов документ. Какви изводи могат да бъдат направени от това писмо? Първо, че българската държава в лицето на своите железници и пристанища и нейната главна дирекция активно е подпомагала депортацията на евреи, в случая от Скопие, за Треблинка, където, разбира се, те са били унищожени. Второ, споровете за това дали в писмото става дума за намерение или за извършено действие отпадат автоматически, когато се види миналото време. Миналото време, в случая влаковете, с които се превозиха, и тези влакове бяха пуснати. Т.е. действието е изконсумирано. Защо се връщам към този документ? Защото достоинството на една съвременна държава, демократична и с лице да застане пред Европа, се изразява в това да си признава историческите грешки. За съжаление, има среди, чието примитивен национализъм, корените на който трябва да се търсят, може би, в някаква носталгия или икономическа, или пък някаква друга емоционална обвързаност с фашисткия период на управление на България, отказват да приемат този факт и се опитват да изкарват враг и предател всеки демократ и антифашист, който се опита да покаже един такъв документ. Това на практика е отказ да се признае отговорността на някогашното царство България за депортацията на евреите от Македония, Беломорска Тракия и може би западните покрайнини, което всъщност е и отказ да се признае
пронацисткия характер на управлението на правителството на Богдан Филов, а така също и истинската роля на Борис III в този контекст. Това ще да бъде просто част от, може би, печално и недобре проявена гузна съвест пред историята, ако десетилетия по-късно не се беше случило нещо аналогично. Възродителният процес. Възродителният процес беше представен като спонтанен изблик на българските граждани от турски происход да се сменят техните имена, едва ли не по тяхно собствено желание. Когато падна системата, се оказа, че това е било акт на насилие. Този акт на насилие обаче, макар и признат от българския парламент като своеобразна форма на геноцид, така и не получи съдебен еквивалент като присъда. Отговорниците, виновните за възродителния процес, неговите идеолози се разминаха без съдебна присъда. Така на практика възродителният процес се оказа обект на отказ от правосъдие. И какво наблюдаваме? Отказ от признаване на една историческа истина за депортацията на евреи, отказ от признаване на необходимостта от съдебна присъда срещу извършителите и идеолозите на възродителния процес. Затова мечтата ми е България да бъде демократична, защото демократична, просветена и европейска държава не прави такива откази. Тя се произнася с оценка за историята. Тя дава и своята оценка за примитивните национализми, които не помагат на държавата си. Те и пречат. Примитивният национализъм е препятствие пред това една държава да има достоинството да признае своите грешки, а оттам да стъпи на основата да прави съвременна, равнопоставена, прозрачна политика в взаимен интерес със своите съседи. И така отивам към темата ни за днешния разговор. Под общото заглавие заплаха ли е понятието малцинство? Ще си говорим за един доклад "Състоянието на помаците, етническо малцинство в Република България". Разбира се, моите гости, които днес са Кадрил Уланов, член на управителния съвет на Европейски институт Помак, и Ефрем Моллов, председател на Европейски институт Помак, макар и да бъдат двамата в студиото, можете да им задавате всякакви въпроси, както и аз ще им задавам въпроси, защото в случая идеята е да стигнем до общо разбиране, до дълбочина и до баланс на понятия и принципи. След секунди започваме. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Какво казвате? Поставихте много интересно темата. Трябва в контекста на първата тема, която поставихте за този документ за евреите, хубаво е да се потърси друг отговор, че с една тайна заповед ние помаците в Родопите знаем, че вместо евреите ще ли нашите деди и прадеди да отидат в тези влакове. Но това е една друга тема, която е част от... Виждали ли сте такава заповед? Не, това ние го знаем от нашите деди и прадеди, които са били поели към гарите да стане това нещо. Разбира се, това, което говорим и това, което изтъкнах, не само, че не бива да омаловажава, а просто трябва да бъде онзи фон, който да балансира спасяването на живота на българските евреи. 50 000 души. В същото време обаче на тези 50 000 души не са спестени никакви унижения, проистичащи от Закона за защита на нацията. Жълтите звезди, трудовите лагери, забраната за бракове с българи, отказа да се дава българско подданство на евреи, което е в основата на това, че евреите от Македония и Тракия остават без подданство и стават лесна плячка за депортация. Както, впрочем, униженията, преживени от турците по време на възродителния процес. Не само турците, защото тук, когато се говори за възродителен процес, се допуска една съществена грешка.
Ние говорим за възродителен процес при смяната на имената на турците след 1984 година. Но имайте предвид, че за 100 годишен период по отношение на помаците на територията на България са извършени 7 възродителни процеса. Тоест смяна на имена и смяна на религиозна принадлежност. Съответно връщане на имена и връщане на религиозна принадлежност. Сега обаче да се насочим към същината на темата, която е: защо сте озаглавили доклада "Състоянието на помаците, етническо малцинство в Република България"? Защо смятате, че помаците са етническо малцинство? Много спорихме кое понятие да използваме. Дали малцинство, дали общност, дали етнос. Но наделя... Общност и етнос не са еднопорядкови понятия. Съгласен съм. Накрая, като се обединихме около темата, около наименованието етнос, защо? Поради няколко причини. Първо, помаците са хора, които живеят на територията на целите Балкани. Чакайте, за това ще говорим допълнително. Какво означава етнос в превод от гръцки? Етнос — народ. Народ. Помаците обаче народ ли са? Отделен народ? Това, което ние имаме като информация, че това в исторически план се оформило като група, като група е различно от народ. В много векове назад. Нека да изясним. Група на хора, които приемат исляма като своя религия, не означава, че са народ. Нали така? Така. Следователно не са етнос. Тогава ще говорим, че съвкупност, че помаците са съвкупност от различни родове, това, което оказваме като... Чакайте, ако говорим така тогава и променяте тезата си в предаването "Свободна зона", тогава не би трябвало да бъде етническо малцинство. Нали разбирате? Понятийно. Добре, говорим, че се оформил в рамките на 12 века и в този момент на територията на Балканите... 12 век, кой век е началото? От 9 век. Така. Турците кога идват на Балканите? Също там говорим за особена грешка, защото смята се, че помаците се оформили след като идва Османската империя и че ние помаците сме приели исляма от самите турци. Но това, което имаме като теза и съответно говорим за доказателствен материал, е това, че когато е дошла... От кого приемат тогава исляма? Исляма се приема по два канала. Един е чрез пътя на Куприната, чрез търговците от арабския свят, и другата теза и суфиите. И суфиите. 9 век... И другата теза, която също застъпваме, е, че когато се извършва покръстването на Дунавска България от княз Борис I, всички тези, които не са... Това е 861 година. Всички тези... Също 9 век. Точно така. Искате да кажете, че помаците и покръстването се случват по едно и също време. 9 век. Тоест говорим, че една група от етноса на помаците е дошъл от тези. Етнос, след като се разбрахме, че етнос е народ? И вие само преди малко казахте тогава общности. Защото едно от определенията за етнос е народ, който има съответно отговаря на съответните условия и съответно има държава. Чакайте, помашка държава имало ли е някой? Имало е. Помашка държава имало. Стига бе, тя преди македонската ли? Момент. Да говорим за помашка... Александър Македонски след помашката държава ли или преди това? Много преди това. Значи говорим за помашката държава е преди Александър Македонски. Не. Обратното. Обратното е. Значи имало е няколко помашки държави. Имало ли е помашки цар? Помашки цар Помак. Помашки хан. Помашки хан. Кой е той? Кой е той? Това е една тема, която... Как се казва помашкия хан?
да започнем... Не кажете помашкия хан, как се казва? Иратайс. Как се казва? Хан Иратайс. 909 година. А кои са били границите на помашката държава? Дълга история и дълго за обяснение. Кажете границите от Черно море до Тимок и от Дунав до... Момент. Това, което къде? Ако говорим за помашката република Тъмреш... Република дори си имали? Да. Това е 35 години съществуват свободна територия. Кога? Къде? След Руско-турската война. Добре, този Иратай изпитах ви границите на Помашкото царство. Това, което отразяваме, е, че 909 година центъра е бил в Родопите. Помашко царство. Имало си е столица. Да. Коя? Кой град? На днешната територия на Смолян. Смолян е бил столица на Помашкото царство. Да. Супер. Добър вечер на нашите зрители. Ало, добър вечер. В ефир ли съм? Да. Искам да задам въпроса. Кога българската държава на лица с небългарско самосъзнание ще даде статут на европейски малцинства? Примерно в нашите съседи, членки на Европейския съюз, Румъния, 21 малцинства имат статут, имат депутат в парламента. И българи, и гърци, и македонци, и албанци. Благодаря ви. Въпросът ви е много интересен. Още един зрител. Добър вечер. Имаме ли? Прекъснала е връзката. Ало? Има ли? Да, слушаме ви. Ало? Да, заповядайте. Добър вечер. Добър вечер. Защо давате ефирно време на тия господа? За да се види гледна точка и да се чуе. Защо мътят мозъците на най-добрите хора в Родопите? Ама, госпожо, не могат да се мътат мозъци, които мислят самостоятелно. На нищо не прилича. Объркват хората. Объркват ги. Нищо не объркват. Хората трябва да се научат да мислят и тогава няма да се объркват. Слушаме ви и вас. Господин Коритаров, такива хора като вашия гост имат незабавна нужда от психиатрично лечение. Аргументирайте се. Побъркаха цяла България. Добре, благодаря ви. Трябва да се Чакайте още един. Психиатрична клиника. Добре, още един зрител. Добър вечер. Добър вечер, господин Коритаров. Слушаме ви. Искам да запитам, малцинство ли са евангелистите, малцинство ли са последователите на Йехова, малцинство ли са всякакви останали религии? Будистите, например, малцинство ли са или са мнозинство? Така. Това е всичко. Добре, благодаря. Така. Поред. Сега. Това за Иратайс не го бях чувал въобще. Това е откритие в историята. На 5 май представих моята книга, където съм отразил. Нека някой историк да ни се обади. Защо не съм учил аз за Иратайс? Сега, вие давате тук на страница 3 данни, че пак говорите за етническа група, което, както се разбрахме, не е правилно, защото не сте народ. Нали? Смисъл не е в този смисъл народ. Това е приемането на религия не дава белези на народ. Какъв е смисъла на народ, господин Коритаров, според вас? Народа е група, която има общ език. Да. Тук попадаме в тази група, да. Да, точно така. Но религията, която... Значи, примерно, ето най-класическия пример. Говорите за Босна и Херцеговина, където помаците в скоби са бушнаци. Нали така? Така. Нали сте чували за Йосип Броз Тито, маршал Тито? Да. Така. Чували сте, че в СФРЮ има специално създадена нация, която се нарича мюсюлмани. Мюсюлманите са със статут на нация. Така е. И преди... Нали така? Така е направено. Да, и преди Босна и Херцеговина да стане независима държава, където мюсюлманите започват да се наричат бушняци, те просто се наричат мюсюлмани, за които се знае, че това са сърби, които са приели исляма там. Нали така?
Не са сърби. Сърби са. Сърби приели исляма Да се върнем, някога. Оттам тръгва титовия термин мюсюлмани. Нашите историци също имат документи, които са документи от архива на Ватикана. Съответно и в сръбски архив има такъв документ. Как 10 век и 11 век богомилите, които биват изгонени от българските земи, в онези... Да не стават помаци. Не, приемат исляма. Може част от тях да са приели исляма. Да, значи тези, които са... Това са богомили. Когато идете в Босна и попитате бушнаците, така наречени бушнаци, какви са, повечето от тях ще ви кажат, че те си знаят историята и техният корен идва от богомилите. Тези богомили, които са избягали от българските земи тогава, изгонени от българските. Значи са българи. За това говорим за помаци. Бушняците българи ли са? За това заговорим за помаци. Не, вие се шегувате. Те не са българи. Техният език какъв е? Нека искам да изясня едно много важно нещо. За какво говорим? Когато говорим за България и когато говорим за етнос, искаме да уточним някои основни неща. Че нашата позиция е следната. Значи в България има етнически малцинства, има културно-религиозни, има етнорелигиозни. Вие, нали, като групи, общности. Окей, да приемем, че е етническо малцинство. Нека така да го приемем, за да това понятие етнос да не дразни определени хора. Не, то не е... Ама вижте, етнос, който тръгва от преплитането на, примерно, българи и хора с български национален произход, които приемат исляма и започват да се наричат българо-мухамедани, след което и помаци. Някога. Грешно понятие. Това е понятие, което е наложено от комунистическия режим и което и в теологична гледна точка е напълно погрешно. Преди 9 септември 1944 година как се наричат? Ще ви извадим документи, в които пише какъв статут сте имали? Народност помаци. В паспорта на тази група. България пише в паспорта на старите паспорти на царство България. Да, така е. Така е записано. Пак имаме зрители. Добър вечер. Слушаме ви. Здравейте. Заповядайте. Здравейте, господин Коритаров. Здравейте на вашите гости. Здравейте. Аз само едно искам да кажа. Като говориме за етнос, колко вида етнос, цигани или роми, както се наричат в момента, има в България? И само една препоръка към предаването. Когато се води такъв разговор и такъв спор, защо не поканите професор Божидар Димитров, все пак да има някакъв корифей, който да може да бъде опонент и да даде някакво... Имам едно усещане, че той би могъл и да гледа. Аз, ако гледа, може да се обади, а може и ние да му се обадим, защото Божидар Димитров наистина. Според мен. Да. Тук идеята е не да става спор на конфликтна основа, а да влезем в дълбочина, което може, разбира се, и с участието на Божидар Димитров. Това е много добра идея. Да чуем и следващия ни зрител. Добър вечер. Добър вечер. Заповядайте. Аз имам два въпроса към вашите гости. Да, слушаме ви. Първият въпрос. Вярно ли е, че раздават в Смолянския регион пари, за да си носят жените реджета и така нататък? Така, добре. Втория въпрос? Вторият ми въпрос е, в една друга телевизия показаха, че те вече имат вестник. Вестник ли? Няма такова нещо. Добре, няма ли били вестник? Но добре. ще има. Не, аз те го показаха и го видях. Ще има ли вестник? Да, вестник ще има. Но нямаме в момента. Добре. Показаха вестника, аз го видях. Видях вестника, само че написан с латиница. Обаче смисъл на всички, които бяха във вестника, бяха на това не е в България. Това е в Република Гърция. Значи там помаците, които там са признати за помаци от гръцкото правителство, там издаваха вестник, който беше написан на помашки език. Ролята на Гърция за създаването на помаците и на помашки език каква е? Съвкупност от грешки.
На Гърция? Да. За първи път, може би гръцката... В какъв смисъл грешки? Защото какво направиха гърците с помаците в тяхната територия? В един момент те им казаха, че са турци. Тоест казваха на тези хора, че са турци. Не са гърци, а са турци. За да не кажат тези хора, че са... Кой им казваше, че са турци? Гърците, да. На помаците. Да, точно така. Защо? Както тук казват българо-мухамедани, за да може да стане така, тези помаци от другата страна на границата да не са към България. Вие имате ли друг майчин език, освен българския? Имаме помашки език. Искате ли да ви цитирам нещо? Рецитирайте ми стихотворение на помашки език. Стихотворение няма да ви рецитирам, но тъй като... Пролетарии от всички страни, обединявайте се на помашки език. Ето, аз ще ви прочета един текст, който съм взел само от помашки думи, които използваме в стария говор, и по този начин може да се говори в Северна Гърция, може да се говори и в Турция, там където има населени места с помаци. Ще ви зачета да видите за какво става въпрос и да го... Помашки език. Да. Ето, чета. Ейсяша полафоама вел заманско. Добре, може ли за момент това нещо? Да, ето. Ето. Кажете ми го без да четете. В какъв смисъл? Изпитвате? Текста. Не съм го научил наизуст. Да ви го прочета. Трябва? Кажете нещо спонтанно на помашки. Кажете, днес времето е хубаво и пожелавам ви добро настроение. Ец е хубав кероза с днес. Деньоска. Обърка. Ец е хубав кероза деньоска. Пожелавам ви добро настроение. Как сте? На Дими кажете, тази вечер ви каня на едно питие. Ялате да полафуваме и да пинем нещо. Че това какъв помашки е, бе? Ялате да полафуваме и да пинем нещо. Македонския какъв език е? Сръбския какъв език е? Да не е български. Чакайте, бе, македонския. Господин Димитров е на телефона. Да. Може ли да... Господин Димитров, ще полафувам... Дайте аз да го връцам. Велзаманско оти гледам хичмо нифатате край от помацкосо. Това как ви се струва? Я да ви река, се опатихме с вами, не рачите да се драговаме оти... Това е някаква смесица между... Не, това е български диалект в Странджа, където българското население е запазило християнската си вяра, говори по същия, почти по същия начин. Даже в тази малка част от територията на Странджа цели 3 диалекта има. Тронски, Загорски и Рупски. Рупски е много приличен на Родопския, между другото. Понеже говорим, помаците етнос ли са? Не, разбира се. Къде на къде. Какво значи етнос и защо да не са? Всъщност, защо да не са? За да са етнос, трябва да са друг народ, различен от българския. Те очевидно не са. Защо ни наричат тогава, че сме различни? Когато стане спор, всички казват, вие сте си българи. Обаче, като дойдете в Гоце Делчев, ще кажете, остави ги тия помаци. Това е едно и също ли е, господин Димитров? Аз не казвам такова нещо. Идвам много често в Гоце Делчевските села на лекции. Още си спомням. Според вас ние сме същия народ, така ли? Като български? Естествено, че сме един народ. Може ли... сега, правото да принадлежиш към една народност в една демократична държава е свещено. Вие спокойно може да се смятате марсианец и да настоявате, че сте такъв. Аз се смятам помак, не марсианец. Но, за съжаление, от историческа гледна точка сте си българи. Както е казал Гоце Делчев, не града, реално е Гоце Делчев, по повод на някакви неразбории в организация. Какво да правим, бай Никола, като сме си българи? Добре, нека да попитам нещо. Господин Димитров, бошняците в Босна, респективно мюсюлманите в бившата СФРЮ, според Титовите конституционни, разбира се, правила, бяха провъзгласени за нация, но в истинския смисъл на думата мюсюлманска нация може ли да има? Не може. Нациите не се определят от вероизповеданието, защото в България щяхме да имаме в момента католическа нация,
поне хората около Пловдивския град Раковски щяха да бъдат такива. Трябваше да има протестантска нация около Банско, мюсюлманска нация, християнска нация. Ние двамата с вас, господин Коритаров, сигурно щяхме да принадлежим към атеистичната нация. Защото по-голям атеист от вас не съм виждал. Нали? А пък и аз нещо колонена там, макар че напоследък ставам все повярваш. Християн. Вижте, дайте да си говорим сериозно. Нека сериозно, да, това е смисъл. Да говорим глупости. Понеже споменахте за Тито и за бушняците, да. Един лозунг се вдига по стадионите в Тетово, Гостивар и така нататък. Лозунга го вдигат албанските запалянковци, когато им гостува отбор от Щип, Струмица или Скопие дори. А и това, което гласи на лозунга е: Бог ви направи българи, а Тито македонци. Това важи, между другото, и за други новоизлюбени нации от Тито, от Коминтерна и така нататък. Кой знае защо Коминтерна в 1934 година реши да раздели българската нация на три нации: Добруджанска, Тракийска и Македонска. Първите две нещо не станаха. Как се съотнася обаче, господин Димитров, принципа, как се съотнася принципа на правото на самоопределение, който днес е така един от основополагащите европейски принципи, и естествените характеристики на един етнос в смисъла на традиционен народ? Ами как се отнасят? Не се самоотнасят. Появят се няколко емисари от някъде, налеят съответната сума, искат да спекулират с това, че хората искат понякога да бъдат различни, по ръст, по височина, по цвета на очите. Между другото, за каква сума става дума? Ето и те питат. Може да не знам за каква става дума. Ако нямате доказателства, ще съдим, господин Димитров. Там сумите бяха... Ако няма доказателства, че някой от нас взима пари, ще го дадем под съд, защото това са спекулации във всички телевизии. И ние нямаме право да кажем... че сме турски шпиони. Докажете. И аз това питам. Че взимаме пари от Турция... Аз не казвам персонално за вас. Казвам какво става по Родопите. Там в Пазарджик съдят едни в момента... Това е друго нещо. Това е друго нещо, господин Димитров. Нека да разделим нещата. Мога ли да попитам вас, господин Димитров, какво ще ме попиташ? Вие чели ли сте документа? Чел съм вашата книга за Балканската война. Какво да ви кажа? Човек или трябва да бъде много глупав, за да напише такова нещо, или да бъде книга, господин Димитров. Някой да му плаща. За Балканската война аз не съм писал. Нещо подобно. Не, значи има нещо друго. Вижте сега да попитам. Само да попитам, в бушнаците, тъй като заговорихме за бушнаците, вие виждали ли сте документи, в които папски документи от архива на Ватикана, в което е описано, че бушнаците, голяма част от тях са наследници на богомилите, тези, които гоним от българските земи? Такъв документ виждали ли сте? Аз знам много добре и без ватикански документи, че бушняците приемат богомилската вяра. А кога стават мюсюлмани? Приемат богомилската вяра. Това не ги прави обаче друг народ. Те си остават сърби, независимо дали са богомили, дали са мюсюлмани, по-късно ще много лесно възприемат. Мюсюлманството, както българските павликяни приемат през 17 век много лесно католицизма. Павликяните е едносродно, ако не знаете, учение господин Димитров, сега... Мнозина смятат, че богомилството произхожда от павликянството. Разбира се, ние сме го доразработили. Търпите, господин Димитров, страхотен упрек лично от мен, защото сме имали много разговори и никога не сте ми казвал, че е имало помашко царство с хан и Ратайс. Ами, какво да кажа? Господин Коритаров, много слаби са ми познанията. Ама имало ли е такова ханство? В областта на историята, за да ви кажа, че има и помашко царство начало с цар и Ратай. Има ли такова царство? Кой го измислил и кой е намерил? Може да попитам историка. Господин Ефрем Молов каза току-що. Господин Димитров, да попитам един такъв въпрос. Господин Молов? Да. Мога ли да... се опирате, господин Молов? Един въпрос да ви задам. Българските историци... Аз ще ви отговоря. Какви документи говорите за помашко царство? Ще ви отговоря. С Кан и Ратай? Ще ви отговоря.
Какви документи сте намерили? И оттам нататък ще разговаряме. Момент, сега ще ви обясня. Това си е важно. Господин Димитров, аз само питам, българските историци знаят ли, че княз Владимир Расате... Да въведем ред. Ето той попита какви документи... Не, защо да сме... Това е важно от царството. На въпроса. Да, отговарям ви, господин Димитров. Ние в Родопите... Господин Коритаров, къде сте намерили за него единствен документ? Ако имате такъв документ, аз ще ви платя като на македонците, както съм обещал, 1 милион евро. Аз не искам да ми плащате. И така, документ за Помашкото царство на Кан и Ратай. Да, има ли такъв документ наистина? Да, ние пазиме стари документи за този процес, който е станал 909 година. И хан и Ратайс е наследника на княз Владимир Расате. Тоест сина на княз Владимир Расате, Владимир Расате. А Владимир Расатев на кого е наследник? На княз Борис. На кой княз Борис? Княз Борис първи кръстител. Значи княз Борис първи кръстител е помак. Не. Така ли излиза? Не, говорим. Това е групата, която след покръстването на България, една част от нея, тъй като не е приела християнството, е изгонен от българските земи. Господин Димитров, вземете едно такси помощ, вече не мога да се оправя. Не, моля ви се, кажете ми кой е този документ, къде го пазите и го съхранявате. Това е. 1 милион евро. Пак да го вземате този документ. Не бе, ама чакайте, имало ли е такъв хан и Ратайс? Аз защо не съм учил по история? Бях толкова старателен. Как се нарича сина на княз Владимир Расате? Как се нарича сина? Когато съм ви бил гост, съм забелязал, че имате страхотни проблеми в пълнотата на знанията си по история. Абсолютно. Да. Изглежда сте бягали от час по история много често. Да, бягах. Ама кой е този Иратайс? Няма такъв. Как се нарича сина на княз Владимир Расате? Българските историци не знаете ли, че има син? Покажете ми документа, бе, господин. Добре, бе, а тогава Боян Расате е какъв е? Защо ни казваш? Не, Боян Расате няма. Потомник Боян Расате няма. Има Боян Мага. Няма. Не, господин Божидар Димитров, не е честно. Не можете да ми казват 990 година 909 година хан и Ратайс и Помашко царство, а вие сега ми разбивате окончателно представите, нямало такъв хан. Имало ли или няма? Да? Разбивам ги, докато не видя документ. Това да не е Македония, да не би в момента да сме Скопие, където историята се смучи от пръстите. Историята в България, както и по цял свят, се прави въз основа на документи. Документите, които могат да съществуват от тази епоха, са средновековна хроника. 1. 2. Епиграфски паметник. Т.е. нещо изчупено върху камък. Идеално. Може да бъде графит, надпис изцялан някъде по Родопските скали. Ще ви ги покажа, господин Бождаров. Ако ми покажат такова нещо, те ще получат $1 милион. Защото това ще бъде направо революция в историческата наука. Чакайте $1 милион. Не искам дайте, парите. Абе ще ги вземем, ще ги делнем, ще си направим някакво парите. Искаме да ви кажем друго нещо. Когато се образува всяка поредна прабългарска държава, знаете ли, че се прави едно важно нещо. Първо се прави светилището, слага се дънгата на светилището и се определят 7 рода, от които излизат хановете. Вярно ли е това? Естествено, че не е вярно. И за каква история тогава говорим? Дайте да говорим за помаците, няма смисъл. Ама що бе, ето бе, говорим за помаците. Ето призовах, както се казва, помощ от приятел. Има ли ги помаците в момента в България? Има ли такива хора в България? Част от българите мюсюлмани действително се самонаричат помаци. Защо самонаричат? Аз нямам ли право да се наричам господин професоре? Нямам ли право на самоопределение? Не бе, господин професоре. Има начин да има. Значи той трябва да ме нарича, както той иска, аз така да се наричам, така ли? Имате право, аз това го питам. Баланса между самоопределение... Аз казах, че и марсианци могат да се наричат. В една демократична държава могат да се наричат както желаят, доброволно или срещу заплащане. Между другото, помашкия език има ли писменост? Не прекалявате, господин Димитров. Аз се наричам помак, защото съм помак
И ако ми даваха пари, щях да ги взема, но не са ми предлагали такива. Вие се хванахте. И не тогава да стана помак, защото аз съм си помак. Думи. Казах доброволно или срещу заплащане. Да. Вие очевидно се наричате доброволно. Да, и аз ще ви върна в моите корени, ще ви върна 10 поколения назад, ако намерите християнин. И аз ще ви дам 1 милион. Тук спор няма. Стига сега ще си менкате милиони. Дайте, заложете ги при мене и ще вземат 2 милиона евро. Историците, създадени от Държавна сигурност, трябва те да налагат. Няма да говорите срещу Държавна сигурност пред мене. Моля ви се. Свещена интелектуална институция. Разбира се. Значи другото мнение не трябва да се чува. Как ще наречеме помаците в Северна Гърция? Може да ги наречем българи мюсюлмани. Помаците в Северна Гърция как ще ги наречем? Ще ги наречем българи мюсюлмани. Не, българогърци тях ще ги наричам. Не. Как ще ги наречем помаците в Северна Гърция? Добре бе, господин Коритаров, тези хора не желаят да са българи. Не сме казали подобно нещо. Ей, сега тук много грешим и искаме това да го уточним пред всички. Момент. Господин Димитров, вашия проблем е, че сте бил в културно-историческото разузнаване. Ако беше друго разузнаване, линейно направление, щяхте да сте чувал, че всъщност тезата за помашка нация е функция не на турските специални служби, а на съседни. Не, вижте, гърците се усетиха. Значи, преди 10 години ли беше, в Гърция разработиха помашка граматика. И започнаха да обучават тамошните българи мюсюлмани, искаха да ги отделят естествено от българската нация и затова решиха, че могат да бъдат помаци и им разработиха помашка граматика. Тук в България някои националисти рипнаха от възмущение и аз съм казах, оставете ги бе хора. Оставете ги да ги обучават на български език, защото както да го наричат езика, помашки или някакъв друг, той си е български език по законите на граматическия строеж, лексиката и така нататък. За съжаление ме чуха изглежда и гърците, защото много бързо прекратиха усилията си по изучаване и налагане на помашки език сред местното българо-мюсюлманско население. Сега въпрос, изчакайте малко да ги питам. Помашки език, каква е писмеността му? Господин Коритаров, цяла Южна Америка говори испански език. Всички те испанци ли са според вас или някакъв диалект ползват испански? Може ли господин Димитров да ми отговори? Защото се спъва... Мога да ви отговоря следното, господине. Цяла Латинска Америка, не цяла, една част от нея говори испански език. Да, португалски, има френски. В Латинска Америка говори на португалски език. И тя се казва Бразилия. Попълнете си бързо познанията по езиците, които се говорят в Латинска Америка. Писмеността питам каква е вашата? Помашка нация. Помашката писменост каква е? Помашката писменост е заличена благодарение на такива историци и създадени писменост. Нека да обясня. Вижте сега. Значи, добре, да попитам тогава аборигените в Австралия, които нямат писменост, те какви са, господин Димитров? Ами австралийци са. Ама етнос ли са? Да, естествено. Тогава за какво говорим? Местно население, местно автохонно население се нарича. Етнос, щом нямаме език. Значи сравняваме го с тях. Имаме говор, нямаме писменост. Ние мога да пишем на всякакъв език. Нашите старци са писали на персийски, на арабски, на османски, писали са на латински. Моя прадядо знаеше 7 езика древни. 7 езика, 3 от които древни. И аз знам няколко, ама не съм абориген. Значи ние сме взети някъде от планината и нищо не разбираме. Има история, която е скрита. И тази история, знаете, че е скрита. Кой е скрил тази история? И ние питаме кога е скрита историята? След покръстването на България от... Още тогава е скрита история. Цар Борис, как се казва? Княз Борис. Ами ето сега излизат документи. 922 година... 922 година... 1900 или 900? 922 година цар Симеон I български изпраща делегация в Багдад при халифа на Багдад за какво изкарват и защо не изкарате документите. Той изпратил Боян Мага да иска от халифа да приеме в останалата Дунавска България мюсюлманството. Защо не ги вадите тези документи? Борис I.
Не Борис I. Господин Коритаров. Да. Много ви благодаря за чудесното забавление, което ми устроихте. Не бе, кажете, бе, не ме оставяйте. Да ви цитираме книги и документи. Да ви цитираме книги и документи. Дължа ви една почерпя, защото вечерта ми беше нещо суха и скучна, жена ми гледаше някакъв сериал и ми лишаваше. Съвременният български език, колко думи има запазени от глаголицата, питайте господин историка, така в течение на времето от едновремешната... И как глаголицата стана кирилица? Как ще е станала глаголицата кирилица? Добре, вие Кирил и Методий кое създадаха? Глаголицата или кирилица? Е наистина фантастично. Господин Димитров, казах ви да вземете едно такси и да дойдете, вие... Айде, приемам, че не са платени хора, приемам, че са просто глупави. И за това нещо не се говори така, господин Димитров. Един професор не може да каже на отсрещната страна, когато нямате аргументи, тогава другите са глупави, нали? Дайте документи, аз ще ви ги изкарам документите. Зъл прът е казал българския народ. Смешен професор. Сега да уточним важно нещо. Такава поговорка. Важно нещо. Но на глупавия човек трябва да му кажеш, че е глупав, защото той няма да се оправи. Аз ще ви отвърна с един цитат на Исай Пейгамбер или това Исус Христос. О, Господи, успях с Твоя помощ да възкреся мъртъв, но не успях да науча невежа. Благодаря ви. Кажете го на помашки. Ами да, кажете ми го на помашки език, господин Малов. Как да цитирам от Библията на помашки? Как? За какво говорим? Превод? Мога и да направя такъв превод. Хайде преводете го. Не, докажете го, това е сериозен дебат. За какво говорим? Господин Молов, това е сериозен дебат. Кажете този цитат от Библията на помашки. Вижте, някои думи, това е огромен труд от един език Библията да изкараш на друг език. Това са го правили хора за много. Как веднага да го преведам? Господин Молов, сега не може ли, знаете, нали вие майчин език помашкия? Добре, Господи, и какво да каже? О, Аллах, така ли? Аллах, помашка дума ли? Това е Господ. За нас това е Господ, нашия Господ е Аллах. Естествено, че Аллах ще каже. Не говорим за Библия, не говорите такива работи. Ами ние, че сме помаци, сме и мюсюлмани. Ние не сме казали, че като сме помаци, не сме религиозни. Както изглеждат. Господи, защо ме изостави? Аз мога да го кажа на арамейски. Вие на помашки можете ли да го кажете? Господи, защо ме изостави? Адонай, лама сабахтани. Кажете го на помашки. От има мене остави. Господин Димитров, това си е класически самостоятелен език. Ами защо аз, който принадлежа към друг народ, го разбрах? Откъде да ви знам? Както разбирате сръбски и македонски, господин Димитров. Затова го разбирате. От мене остави. Господин Коритаров, вие защо не говорим, ако това е бил стария български език, защо като принадлежите към българския разбирате китайски? Значи не трябва да го разбирате. По логиката на професора. И аз се чудя защо. Аз даже вече не знам. Защо той като чуж го разбира? Има някои неща, за които се спекулира. Ако разбрах. Много се спекулира и по едно нещо. Вие казвате... Това е супер обаче. Пролетари от всички страни се единяват. Много ви моля. Искам, ще го използвам. Искам много важно. Истински пропагандатор на тезата за помашки език ще стана, ако науча как е пролетари от всички страни се единявайте се. Няма такава. Това е модерна дума. Пролетари, как да го кажа на помашки? Няма правила в дипломацията. Чуан шъцие шангло циада учан туеци туан циела. Ето го на китайски. Вие го пролетарите са аргатите. Айде, кажете го на помашки. Но аз искам нещо много важно, много надълбоко влезнаме. Искам да уточня нещо друго. Моля ви се, бе. Малко интернационализъм. Вижте, оставете интернационализъм. Как е пролетарски интернационализъм на помашки? Вижте, това са много модерни думи. Как модерна дума? Не мога да го кажа това, нямало такава дума. При помашки не се използва такава дума. Те не са били комунисти, нали? Скорав да питам какво е тогава. Кое? Да го попитам господин Димитров, какво е скорав? Скорав? Стига бе, не дейте, тук сложете една точка. Това е типична помашка дума. Скорав. Нека да ми каже какво е скорав. Скорав какво е? Какво е? Като помашкия български език. Какво е скорав? Господин Димитров, спомняте си какво е корав, предполагам? Не е корав. Не, скорав. Какво е скорав? Не, вижте сега. Аманет какво е? Аманет е помашка дума с персийски происход. Някои анализатори, коментатори, че просто се забавляваме наистина с тези хора. И това не е много прилично, господин Коритаров. Да вземете
прости момчета. Това няма смисъл. Няма смисъл. Това значи... Не смяташ ли да ни обиждат в ефира? Не, няма смисъл. Ние не го обиждаме. Сега да се обиждате. Не сме дошли да се обиждаме. Остави го. Няма, той няма да се осъжда. Господин Димитров, казахте и да дойдете. Имате някаква теза. Доброволно ли са в тази кауза или срещу заплащане? Това няма никакво значение. 10 пъти, ако го кажете още един път, ще станат 11. И не е хубаво. Добре. Нека да уточня много важно нещо. Кое? Защото казват, че ние помаците сме срещу България, не сме за България. Ами за кой сме тогава? Ние казваме нещо много важно първата пресконференция от Европейския институт Помак. Какво? Ние не позволяваме ДПС да направи турци, а някои среди в България да направят християни. Вие като кажете, че сме българи мюсюлмани, веднага в един момент се намесват организации като Дружба, Родина и така нататък. Не сте ли българин? Момент. Вижте. Вие българин ли сте? Момент. Ние казваме така. Ние сме част от България. Ние сме част от България. Обаче вижте за какво става въпрос. Тук е нещо много важно, което трябва да се осмисли в дълбочина. Тук трябва да е ясно, че ние помаците работим за тая държава. Не сме срещу тази държава. Значи, но има друго нещо. Има някои исторически истини, които са направили възможното една пълноводна река да бъде разделена на два ръкава и в един момент един ръкав да се казва така, другия ръкав да се казва така. И аз казвам следното. Това е позицията на Европейския институт Помак. Искаме тези два ръкава да ги съберем отново в една река и да имаме силна държава. Кажете пълноводна река на Помашки как е? Пълноводна река на Помашки. Да, добре, аз искам да попитам нещо. Да приемем... Искаме равенство. Представете си друго нещо. Аз ви давам като историк, който говорите на македонците, те не могат да ви разберат. Айде аз да ви кажа как лесно ще се разберем с македонците. Вижте сега. Как? Ето сега ще ви кажа. Ние казахме, че част от помаците са от тракийските родове, от богомилските родове, от арнаутските родове дори. И в един момент аз ви казвам така. Когато в България приемем, че българската нация е съвкупност от помаците и българите християни, знаете ли, че имаме най-силната държава на Балканите, господин Димитров? Това ще бъде фактически федерация между помаци и българи. Браво. Федерация. Дори да не е федерация. Да сме изравнени като... Знаете ли какво ще стане тогава? В Македония, когато горяните им кажем, че са... Горяните като казват, че са помаци, ще спорят някой в Македония или част от народите, които са в Македония, дори не знаят какъв е произхода, те ще се приемат като помаци. Тогава за какво говорим? Ще имаме спорове с Македония. Чакайте, моля ви се, нека да каже господин Димитров. Искаме помаците да имаме силна държава. Ние не приемаме да казвате, че помаците са срещу държавата, срещу България. Ние няма ходим никъде. Ние сме чеда на тая държава и тук ще седим. Но обаче искаме равни права. Не може 8 години... Кой ви отнема права? Ето ще ви дам пример. 8 години Дора Янкова от БСП в Смолян е кмет и е избрана с гласовете на помаците, защото 2/3 в Смолянска община са помаци. И не може да накараме 8 години да сложи заместник кмет от помаците. Няма умни хора, защото като вие като обяснявате, че всички помаци са прости. Или глупави. Това са неща. Това са неща, които не разделят. Нека да отговори. И в момента там има кмет от ГЕРБ. Също няма помак заместник кмет. Същото е. Независимо коя партия са смени, едно и също е. Също в момента изцяло помашки села, в които се назначават директори български християни, назначават се директори етнически турци, назначават се директори членове на Дружба, Родина, но не помаци, значи помаци кадърни няма. Това иска да се изкара. Господин Димитров, как ви изглежда такава перспектива? Федерация, Българо-помашка федерация. Не, аз бих искал да знам по техните изчисления колко са помаците в Като пуснете преброяване ще ви кажем. И влиза ли в плановете на господин Молов, влиза ли обособяването на някаква автономия, след като българските власти... Ще правим държава здрава, той обяснява автономия. Няма сепаратизъм, бе, господин Димитров. Измишлете ни, тая родина е моя.
Аз съм се родил тук, моите деца са се родили тук. Защо искате като да стане в Гърция? Ето за тази грешка говоря. Заради това гръцките помаци казваха, че са турци. Защо? Защото грешка на гръцката държава. В българската историография помаците са българи и произхождат не от помашкото царство на Кан и Ратай, а произхождат от средите на българския народ, който през 17 век, специално в Родопите, се знае дори и годината. Глупости говорите, това е история, как много пъти сте гледали Време разделно, един роман създаден така. Значи, ако вие сте олицетворение на най-големи историк в България, много ви моля, 17 век сме приели мисля. Аз мога да ви цитирам 20 поколения назад от моя род. Няма нищо християнско, всички са живели в Родопите. 20 поколения назад. 20 поколения? Да, 20 поколения. Вие може да изредите 20 поколения от вашия род. 20 поколения са 17 век, между другото. Как? Колко? 17 век, 20 поколения. Колко сметнете ги? Как да стане тази работа? Това са 300 години. 20 по 25 години, колко е? 500 години назад. Ама какви ги говорите? Само по 25? Сме 21-ви, значи точно горе-долу. Къде говори 17? 500, значи 16. В период на 100 години, защо на всяко едно поколение се сменят имената на помаците, господин Димитров? И кой го прави? Слагат им се християнски имена, за да можем нашите деца, нашите правнуци, след време да им се натяква. Ето ми, твоите родители, твоите деди са били с християнски имена, вие сте били християни. Това е вашата теория на държавна сигурност и на вашите измислени историци. Не е моята теория. Да, вашата е. Това от 100 години се сменят имената на помаците. Защо пазите архиви? Защо пазите архиви на изкуствено създадени имена? Не е имало държавна сигурност. Кога не е имало? Винаги е имало. Глупости. Глупости. 7 пъти кой не сменя имената и религията в Родопите? За 100 години. Не е имало държавна сигурност. Не ви вярвам. Няма как да не е имало. Да ви попитам като историк. В момент да ви попитам като историк. През 12-та година Балканската война, когато българската войска на княжество България влезна в Родопите, българската армия била ли се с турци? На царство България, господин Малов. Пак показвате непознаване на историята. От 12-та година в Родопите имало ли е турска войска, да ви попитам? Какво да е имало? 12-та година имало ли е турска войска в Родопите? Когато 21-и полк влиза с турска войска ли се е била? И била ли се е въобще? С турска войска, с войските на Евер Паша. Един близо 20-хиляден корпус. И била ли се става? Той се сражава точно с 21-и средногорски полк и с други полкове, и с Македоно-Одринското опълчение. Това е страшна работа. Тази история няма да оправим. Дайте да говорим за бъдещето. Айде да оставим историята, дайте да говорим за бъдещето. Господин Димитров, просто времето ни приключва. Имате ли нужда от това понятие, как го възприемате европейско? Доклада на Ахмед Доган, четахте ли? Ама вижте, има сериозна опасност там. От какво? В този доклад. Защо? Ами защото в един момент ДПС е партия на турците в България. И в един момент ДПС ще докаже, че турците са европейско малцинство, оттам веднага ще излезне, че Турция трябва автоматично да бъде прията в Европейския съюз. Защо да не бъде? Ви демократи сте, лошо няма. Но ДПС не защитава интересите на помаците. Господин Димитров, казах ви да дойдете. Направете нещо. Къде има помаци? Дайте ми помаци в ДПС. Нека да излезе някой от ДПС. Някой да излезе на някой от ДПС да каже, че от депутатите е помак. Дадахме на 20 ноември... Има депутати помак. Ама къде? На 20 ноември Европейски институт помак изпрати писмо до Народното събрание с молба да бъде разгледан доклада на специалния пратеник МакДугал от ООН за това, че в България не се признават помаците. И знаете ли, от 20 ноември до сега българския парламент нищо не е показал. Никакво писмо не ни изпрати и само мълчи. Защо? Трябва да кажа Искахме председател на Народното събрание да попита в парламентарна зала има ли депутати помаци в парламент. И македонско малцинство. Добре, и македонско. Защо ги смесват помашко и македонско малцинство, не мога да ви кажа. Съществувате, казала Европейската комисия. Помашко и македонско малцинство. Това не е Европейската комисия, това е Съвета на Европа, парламентарната асамблея. А защо? Добре, благодаря ви, господин Димитров.
Разговорът стана задълбочен и много интересен. Минахме през исторически и филологически аргументи. Кажете на Помашки, пещерата прави свободата. Сега. Можете ли да го кажете? Не бе, сериозно. Добре, аз за да това го затвориме предаването. Вижте, вие модерното... Вижте сега. Значи, пещера, как е на Помашки? Пещера. Не е диалект. Или дупка. Не е диалект, казах ви испански език, казах ви... Да. А свобода как е? Свобода? Рад. И как е правя? Правя. Торнал съм да го сторя. Как? Торнал съм да го сторя. Пещера, торнал съм да го сторя, раят. Така ли? Значи, след няколко минути останете с новините на TV+, и с девиза на предаването. Пещера, торнат съм да га сторя. Така ли? Така ли беше? Пещерата прави свободата. Направете си изводите сами. Лека вечер.